Усвояването на добри обноски дава на детето важни умения в живота. С много любов и ентусиазъм създадох и ще продължа да развивам Детската академия за добри обноски, за да можем да направим общуването между хората по-успешно, да светът едно по-добро място за живеене. Заедно с екипа си от професионалисти ще даваме всичко от себе си, за да помогнем на малките дами и джентълмени в интересния път на развитието им като пълноценни личности. Вече е факт първата академия, в която деца от 5 до 10 годишна възраст ще се учат на добри обноски. С игри и забавления тя ще подготвя малките дами и джентълмени да общуват по-добре и да бъдат успешни личности в живота. През месец октомври първа детска академия за добри обноски отваря врати за своите първи възпитаници. Академията ще бъде верен партньор и помощник на родителите при формиране поведението на децата и изграждането им като успешни личности и лидери в живота. Защото добрите обноски отварят много врати и правят живота по-лесен. И за нещо много повече от това да знаем как да държим ноши вилица. Обстановката в Академията за добри обноски е приятна и уютна, така че децата да бъдат максимално добре предразположени за обучение и да се забавляват. Тук ще ги научим как да подобрят комуникационните си умения, да се изразяват по най-добрия и правилен начин, да усвоят правилата за добро поведение в различни ситуации в живота. Ще се учим на любезност, на добри маниери, как да се обичат подходящо за различни поводи, да разпознават международни кухни и да приготвят характерни за тях ястия. Ползите от добрите обноски и учтивото поведение никога не закъсняват. Детето ще има добри приятелчета и самочувствие, ще буди доверие у възрастните, ще е спокойно и щастливо. Няма да има притеснения как да се държи в определени ситуации и на нови места. А за мама и татко остава огромното удовлетворение и радост за оказаната вярна посока.